Клипа е как един селянин. Клипа е специално за един селянин, който пътувал за София. И ще бъде пуснато в VBOX. Как един селянин с автомобил бързо и пеел. Един пияница как пеел и бързо. Опа. Здрасти. Там си да се откънем не успявам. Еми, няма да снима хубаво. Я. Слава, бръсна, така, смесваме. Стига, че там ми светят, отзад ми светят и ми светят. Аз не плохо. Ако нещо не казва нещо. О, тя погледа. Майкъл, Какво?